Привет от Куско, Перу. В това видео ще ви разкажа за пътуването ми от белия град на Перу, Арекипа, през Пуно, град, който се намира при езерото Титикака, до тук, Куско. Така изглеждат повечето автобуси в Южна Америка. На два етажа и с големи седалки. Ние си запазихме места най-отпред, където гледките са най-хубави. Пътят между Арекипа и Пуно отнема около 7 часа и е много панорамен. Виждат се върхове, езера, животни, както и от време на време минавате през различни селца на близо 3500 метра надморска височина. Пристигнахме в град Пуно около 7 часа вечерта, а за следващия ден, неделя, се бяхме записали на еднодневна екскурзия с лодка около острови при езерото Титикака. То е най-високото плавателно езеро в света, намира се на около 3800 метра надморска височина, а на места дълбочината му достига 280 метра. Разположено е на границата между Перу и Боливия. Може би вече сте гледали видеото ми от Копакабана, град, който се намира също при езерото Титикака, но в Боливия. Там прекарах Великден. Първата спирка за деня бяха плаващите острови Урус. Град Пуно е известен именно с тях. Островите са над 100 и въпреки, че са малки, на тях могат да се видят къщи, детски градини, площадки и дори малки хотели, бунгала. Екскурзоводът ни разказа, че посещенията тук са на ротационен принцип и всеки ден се посещава различен остров. Местните ни бяха подготвили песни и интересни истории за техния начин на живот. Всеки остров си има президент. Това е президентът тук, който ни демонстрира как се изгражда един остров. Също така, екскурзоводът ни разказа и че новата година започва през юни месец, когато традицията е всички да посрещат изгрева на свещено място близко при езерото. Научиха ни и на различни фрази на местния език аймара. След това имахме време да разгледаме неща, изработени от хората, които живеят тук, както и имахме възможност да се повозим на нещо като гондола до друг остров наблизо. След плаващите острови може да се върнете до Пуно, но в нашия случай бяхме избрали екскурзия, която включва и друг остров – Такиле. Вече сме на остров Такиле. Пътувахме около 1 час до тук. И казаха сега около 1 час разходка на острова, за да се свържем с майката земя. Аз така хубаво си бях поспала, че вече се бях свързала предварително. Но да, сега време за разходка. Вижте гледката. 40 минути разходка и пристигнахме при главния площад на селцето при острова. Като така изглежда площада, показвам. И казаха, че имаме късмет, тъй като днес е неделя и неделя отварят църквата. Но там се вижда езерото Титикака. А сега ще ви покажа как изглежда църквата. В центъра местни ни показаха техните традиционни танци, към които имахме възможност да се присъединим. След това последва много вкусен обяд, супа с киноа и пастърва. По време на обяда екскурзоводът ни сподели много интересна информация за начина на живот тук.
Например, всеки мъж носи различна шапка в зависимост от това дали е женен или не. Например, шапка с червен и бял цвят означава, че си няма партньор. Също така разбрахме, че тук разводите са забранени, така че годежът представлява до 3 години живот заедно с твоя избранник и по време на този период двойката може да реши дали иска да сключи брак. Мъжете също така носят колан, изработен от вълна, в който има и коса от съпругата. Това е нещо като тяхната брачна халка. Носят и чанта, която е изработена от техния партньор. Ако срещнат друг човек, ръкостискането не е добре прието, а по-скоро си разменят листа от кока, които държат в своята чанта. Жените пък не носят колан или шапка, а мантия с помпони, чието размер е знак за това дали тя е омъжена или не. Показаха ни и шапките на президента и въобще научихме изключително интересни неща за хората, които живеят на острова. Също така демонстрираха ни и как се изработва шампуан от растение. Текстилното изкуство на острова е обявено за нематериално културно наследство на човечеството през 2005 година от ЮНЕСКО. Не на последно място бих допълнила, че местните се издържат от туризъм, агрикултура и рибарство. Това беше от остров Такиле. Приятна изненада мисля, че беше. Много хубаво се разходихме, много интересни истории за местните традиции и сега ни очаква около 2 часа пътуване обратно до Пуно. Обратно в Пуно, сега идеята е да се разходи малко, може би в центъра и около брега на езерото Титикака. Град Пуно със сигурност се различава много от Копакабана в Боливия. Градът е много голям, има алея покрай брега на езерото, както и много пазари. Забелязах и много малки автомобили, известни като тук-тук в Азия. Тук обаче се наричат мототакси. От пристанището започва улица Титикака, която води към централния площад, където е катедралата в Пуно. Наоколо има и няколко пешеходни улици, както и малки площади, където през деня или вечерта да се разходите. Така изглежда улицата към хотела ми около 6 часа вечерта. Градът Пуно е доста спокоен. Много хора идват тук само за ден или два, като част от пътя им от Боливия към Куско. Добро утро от Пуно, часът е 6:30, денят е понеделник. Днес ни очаква мен и родителите ми около 8-9 часа пътуване до Куско. Има няколко начина да се предвижите от Пуно, езерото Титикака до Куско. Първо, автобус. Това е най-ефтиният вариант. Отнема пак около 7-8 часа. Има втори автобус, това го гледам като втори вариант, на фирмата Инка Експрес, която включва и спирки по пътя, т.е. да съчетаете пътуването с забележителности. Третият вариант е пътуване с влак. Най-скъпия вариант, около $300. Води се изключително интересно преживяване, с включена програма, танци вътре, хапване, луксозно преживяване с много гледки. Това е най-скъпият вариант, съответно сред туристите може би най-малко предпочитан.
Разгледах го като вариант, но истината е, че прочетох доста различни отзиви. Някои са доволни, някои не, така че аз и моето семейство се спряхме на четвърти вариант, а това е да се наеме кола. Тоест пътуваш колкото желаеш, спираш където пожелаеш и когато сте повече души, със сигурност това може би един от най-изгодните варианти за пътуване до Куско. Това, между другото, е стаята ми в Пуно. Цената е 20 лева на нощувка, с включена закуска, самостоятелна стая, както може да видите. За сега съм доста приятно изненадана от цените в Перу, когато става въпрос за нощувки. Та, потеглям след малко и ще ви показвам спирките по пътя. При отпътуване от Пуно нямаше как да не забележа хубавите алеи покрай езерото, както и хълмовете около града, от които се откриват красиви гледки над района. Пътуването беше много спокойно, пътят беше хубав, гледките също. Маршрутът между Пуно и Куско се нарича Рута Дел Сол или Пътят на Слънцето. Първата ни спирка беше Покара, малък град, който е бил важно административно средище още преди инките. Тук има известен археологически музей. Безплатен е и вътре има информация на различни езици. Ще видите различни керамични и текстилни предмети, религиозни и погребални артефакти и други. Градът също така е известен и с биковете, които могат да се видят на покривите на къщите. Поставят се за късмет. До музея има кафе и голям магазин, където може да си купите сувенири. Втора спирка за деня, това е Ларая или най-високата точка по маршрута на близо 4000 и... колко беше? 400 метра морска височина. Това е гледката. Може да си купите нещо за спомен. И тук може да видите 4335 метра надморска височина. Сега сме на около 4 часа от Пуно. Третата спирка за деня беше археологическият обект Ракчи. Входът е 20 солес и на място има екскурзоводи. Ще видите останки от огромен храм, посветен на върховния бог Виракоча, създателят на света в митологията на инките, както и големи стени от камък и кирпич, складове за съхранение на храна и древни жилища. До входа на комплекса има пазар за сувенири, както и красива малка църква. Последната спирка за деня беше Анда Уайлиас, позната като Сикстинската капела на Америка. Това е изключително красива църква, входът е 18 солес на човек. За съжаление не беше разрешено да се правят снимки, но заснех този плакат до църквата. И сега пристигнахме към 4 часа в Куско. Споделям свои размисли и страсти на тема различните начини да дойдете до тук. Първо, аз ако бях сама, може би щях да избера нощния автобус. Пътува се доста дълго време. Гледките са сходни на тези между Арекипа и Пуно, т.е. не мисля, че щях да пропусна кой знае какво. Ако все пак това ви е единственото пътуване през деня с автобус в Перу на по-дълго разстояние, бих препоръчала, понеже гледките все пак са красиви. Но може би е добра идея точно с тези автобуси, които организират спирки по пътя, тъй като видях, че може би шофьора, но има и нещо като екскурзовод. Той ще получите различна информация за спирките по пътя. Другата опция, както казах, е влак. За там не съм много убедена, може би самото изживяване е по-различно. Влакът пътува до асфалтовия път, т.е. гледките не се различават много между влак, автобус, кола. Но все пак има по-големи прозорци, пътува се по-бавно, така че гледките може би ще се насладите повече на гледките в влака, но все пак разликата в цената е доста голяма.
И както казах, може да наемете кола, което може би е най-добрият вариант, ако сте повече души. Това е моят коментар от днешното пътуване. Надявам се, че видеото ви е било интересно. А през идните дни очаквайте видеа от Куско, Мачу Пикчу и други забележителности в района. До скоро!